пореден ден на едно от най-големите хранителни изложения в столицата, като за първа година участват и пчелни продукти под формата на изложението Bee Rice. Какви са перспективите пред сектора и предизвикателствата? Чуйте! Това изложение е буквално по браншове. Има месопреработка, има млекопреработка, има вино, има хляб, има сладкарски изделия и ние пчеларите си намерихме мястото с другите братя по оръжие. Всичко, което имате на масата, 70% зависи от пчелите. Това са плодове, зеленчуци, мляко, месо, защото всички животни се хранят с тревите, които са цъфтящи и пчелите ги опрашват. Всички дървета също зависят от това. И ние им казваме от години, държава, която има пчели, е богата държава. Тя развива всичко, имате всичко. Ние сме в основата на всички останали браншове, така че просто ни пазете, защото ни е много трудно. Тая година особено критична, защото, знаете, пролета беше много дъждовна. Обратно, след това стана страшна суша. Аз се чуда тия земеделски райони, които са много силните, примерно Северна България, те направо закъсаха. Аз съжалявам тези хора, просто изгоря всичко. Те не могат нито да засеят, нито да добият продукция, защото всичко стана на полето. Просто изгоря. И в такъв момент и за пчеларите е много трудно, защото добивите им паднаха, семействата отслабнаха и не знам какво ще преживее зимата. Ние пчеларите сме като, знаете, пилетата се броят на пролет. При нас същата работа. Не знаем кое ще оцелее в момента. За да има оцеляване на пчелните семейства е необходим тотален контрол върху земеделските производители, които пръскат, уведомяват системата, епорт, но никой не прави контрол с какво пръскат и кога пръскат. А другия момент е контрол върху това, което влиза като продукт, а той не се изследва достатъчно. И това е проблем. България в момента е залят с продукция, която е, мога да кажа смело, че е некачествена. Магазините са пълни с такава некачествена продукция, най-вече от китайски произход и украински такъв. Добре, българина как да избере качествен мед? Еми, решението е като дойде да си го купи от производител, както ние в момент сме на специализирани щандове, или от хора, които са пчелари и се доказали през годините с висококачествената си продукция. И нашите продукти разчитаме да са изцяло натурални. Изначало самия продукт, меда, който добиваме, го отглеждаме пчелите по биологичен начин. Държим изключително много на високото качество и на чистия мед, след което го влагаме в различни продукти, като го преработваме по щадящи методи. Например, разработваме хранителни добавки, които в основата си са с манов мед. След това ги комбинираме, например, с спирулина и матча или с магарешко мляко. От този тип продукти, които да действат добре на тялото, на организма и да допринасят за здравето. А колко кошера имате? Ами към момента имаме 600 кошера. Колко души са нужни, за да работят с 600 кошера? Ами екипа, който се занимава с кошерите, е около средно 3 човека, плюс мъжа ми, 4. Специално говорим за работата с кошерите, иначе след това за варенето на меда и за преработката имаме допълнително персонал. Така че общо да кажем, че в сектора на пчеларството около 6-7 човека са постоянно ангажирани. Какво е нужно да се направи като промяна в сектор пчеларство за по-добро развитие? Необходимо е наистина да има повече подкрепа относно реализацията на продуктите. Може би повече възможности за пазари. Да кажем, че ние сме от друг ранг, нали, пчеларска ферма, но има по-малки производители, за които таксите за такъв тип участие съм сигурна, че са им в тежест. Така че би било добре да има такъв тип организации или финансиране, за да може тези хора да излизат на пазара с директния клиент и повече хора да разбират за тях. И аз призвавам всички българи. Купувайте български мед.